Пак си имаме тоника, пак имаме степени. Нали, при всички гами се използват тези степени. Трябва да започнем с това. Така, съответно, казахме, че до се намира в ляво от групичката два черни клавиша. Съответно, до си ла, това се намира точно. Така че почваме от тук до горно ла. Така и трябва, нали, да си ги запомним. И всъщност следваме същата форма, която смисъл начин на писане, който беше преди малко. И затова просто ще ги написа, смисъл за да ги видите. Значи, съответно това, което ще искаме на клавиатурата. В случая няма да има диези и бемоли, просто защото ла минор се нарича основна минорна гама, по същия начин както до мажор е основна мажорна гама. И за нея се използват само единствено белите клавиши. Така че всъщност тук ще се следва смисъл ла си до ре ми по сол ла. А може ако искате да направим ре минор? Ако някой има желание. Добре. Да, ще направим ре минор. Да, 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 ре минор. Да,
с три схеми. Не, не, минорната, та с два полутона. Добре. Да, в смисъл всички минорни гами следват тази. Така че всъщност виждаме, че между първа и втора степен имаме цялото. Ако това е ре, коя ще е следващата? Някой може да каже ми. Ми. Съответно от следващата трябва да е на една втора разстояние, което е това бялко. Виж това, точно така. Тъй като по форма трябва да се едно. От това следващото трябва да е сол до ла, ще е пак ла. Съответно, обаче, тук трябва да имаме маничко, така че всъщност не можем да вземем си. А вземаме натуралния минор на до. Всъщност това, което вземаме, са само натурални минорни. Останалите минорни. Какъв смисъл да ги вземаме?
смисъл е, че същото гамите в принцип се използват в много упражнения. В смисъл упражненията са и същото всяко музикално произведение използва дадено тонал, тоналността помежду до мажор. Тоест, ако примерно свирим нещо погрешно, ако знаем тя гама, е много лесно може да правим, дори да сме забравили съответния тон, просто защото знаем на база на това гама е зададена. И така. И общо взето, като знаем тези неща, всъщност ще разберем малко по-добре и измислям самата музика. Докато ви кажа, примерно, музика, нали, дадено произведение се свири в до мажор, обаче ние го чуваме по малко по-различен начин на някаква играва. А той просто го е направил от една гама в друга гама, следвайки тази форма. Един вид прави малка промяна, за да звучи различно, обаче следва определена формула, която ни вече знаем. Но най-голямо значение има за хората, които композират. Смисъл, защото трябва да знае доста в теория. А пък при нас ние ще го използваме и техника за близката. И така. Всъщност, ще я спомня само още нещо за акордите. И после вече е финална практика. Значи акорд представлява едновременното свирене на три повече тона. Като съответно, когато са три, се наричат три звучи, а когато са четири, четири звучи, така нататък, в смисъл може повече, колкото умее. И съответно, обикновено се използват, нали те се правят пак въз основа на гамите, нали тези акорди, и се използват първо, трета и пета степен. Те се водят най-устойчиви, в смисъл звучат най-добре. Така, например, ще да ви казвам, значи до мажор. Това е акорд. Първа, трета и пета. Един вид до, ми и сол. Ако правим минор, ще е в смисъл малко по... когато правим примерно ре мажор акорда. Звучи по този начин, докато при минора звучи малко по-низко. Смисъл, разликата е точно в тази трета степен, защото при нея в двете формули, после може да ги видите, нали, смисъл, разстоянието се измества. Нали, при мажорните беше между трета и четвърта, докато при минорните между втора и трета, смисъл най-малкото. Мисъл, това е идеята, че просто имаме три тона и съответно средният малко се изменя при мажора и минора и звучат, нали, различно. Примерно, това е мажор, това е минор. Средният тон е различен. И така. Аз мисля да им покажа сега като последно. Така че, и всъщност, докато част от вас, нали, така минават при синтезатора, съм ви подготвила за останалите ми упражнения. Това отгоре ще включи трио.